Уважаеми господин председател, господин Карадайъ, господин Цонев, заместник председател, госпожо Михайлова, доктор Адемов, скъпи приятели, скъпи колеги от листата, скъпи представители на местната власт, сегашни, бивши, бъдещи, много от тях, а някои се падат. Трудно ми е да говоря пред вас, признавам си, вълнувам се повече. По националната телевизия ми е ясен пред вас. Аз искам да ви кажа само няколко неща. Първото е една огромна благодарност, че днес на националния празник, който ви чистих и на почивен ден, отделихте от времето си да сме заедно. Явно, въпреки че са пети поред тези избори, са важни. Много са важни за нас, като хора, като актив на ДПС, като ангажирани хора, защото виждам тук в залата, случайни хора не. Всичко тук е хора, които са ангажирани с обществения живот в област Видин. Явно има важни неща, които трябва да се случат на тези избори и които предстоят. Виждам обаче и нещо друго. Ние като послание мисля, че пети поред избори много работи казахме. Виждате и вие, че малко трябва да обърнем канала на комуникация. Той при ДПС винаги е двустранен, винаги е двупосочен. Той път обаче малко канала за посланията да е от хората към нас. А нашия канал за говорене да не е толкова към хората, колкото към онези, които харесват ДПС, защото виждате, че времето е ДПС-аско, да можем да ги приберем към нас и към другите партии, особено не защото е национален празник, празник, който обединява, да станат и те малко ДПС-ари. Защото ако ДПС е онази сила, която може да обединява българския политически живот, и в другите партии трябва да има по-малко, по-мъничко ДПС, сега нямаме големи очаквания, за да може да стигнем до този момент, в който имаме работещо, редовно правителство, за което говориха и колегите, и да може наистина да започнем да решаваме онези проблеми на хората, които сме чули. Това е. Иначе за числото 13 искам да ви кажа нещо много важно. Едни от най-тежките си изпити в живота си, така се стекла съдбата, са били на петък 13. За мен това е щастлива дата, най-щастливата дата. Тук, освен младите хора, които ни разтълкуваха и символиката на 13, колеги, 13 е едно наистина щастливо число. От нас зависи с разум, с отговорност, с диалог, наистина диалог с хората, да можем да го превърнем в нещо работещо. Време е за ДПС. Благодаря ви, бъдете ми живи и здрави!